Здравейте, уважаеми зрители! На 26 февруари вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Затруднено е движението по пътищата в Добричко, но единствената затворена отсечка е Тервел Кучмар, като се ползва обходен маршрут през село Коларци. По пътя Добрич Кардам движението е ограничено за автомобили над 12 тона. 70 машини обработват и почистват републиканските пътища. Няма населени места без ток и вода. 7 общини в област Добрич обявяха дървена ваканция заради лошото време. Кметът на Добрич Йордан Йорданов издаде заповед, с която обявява за неучебни дните 27 и 28 февруари. Причините са очакваното продължително застудяване и невъзможността отоплителните инсталации в училищата да постигнат необходимите температури. В някои общини неучебен ще бъде и 1 март. Единствено в община Балчик до този момент не е обявена ваканция. Многопрофилната болница за активно лечение в Добрич има готовност да настани до 50 пациенти на хемодиализа и родилки до стабилизиране на обстановката. Осигурени са топлина и храна, съобщи изпълнителният директор на болницата доктор Трифон Йорданов. Дирекция инспекция по труда Добрич напомня на работодателите, че трябва да предприемат специални мерки за опазване живота и здравото на работещите. При работа на открито такива могат да бъдат промяна на работното време, въвеждане на по-чести почивки, осигуряване на подходящо работно облекло и предпазни средства и помещение за възстановяване. Трябва да бъде осигурено наблюдение или средства за комуникация с работещите на открито, на изолирани работни места, както и медицинска помощ. Кметът на Добрич издаде заповед гражданите и юридическите лица да почистят снега пред домовете си, търговските обекти и фирми, да се предприемат мерки за осигуряване на водопроводните инсталации против замръзване. Управителят на FCC България, филиал Добрич, да създаде организация и режим на работа за почистване и опесъчаване на уличната мрежа, а паркирането да не пречи на снегорините. Контрол за неправилно паркиралите автомобили ще бъде осъществяван от полицията за неизпълнение на разпорежданията във връзка с непочистени площи и неправилно паркирани коли, ще се съставят административни актове. Испански език ще се изучава в езиковата гимназия в Добрич от новата учебна година. План приемът на училището вече е утвърден, а през лятото предстои пълно обновяване на сградата за близо 1 милион лева. 6 паралелки ще има през следващата учебна година в езикова гимназия Гео Милев. План приемът на училището е подкрепен и вече е одобрен от община Добрич и регионалното управление на образованието. Ние сме ги направили така, че всички да бъдат с различен профил. Тоест всеки първи и втори език е комбиниран по различен начин. Новото, което е, че ще учим и испански. Испанският ще се изучава като втори език, подобно на руския, който вече се утвърди в гимназията с водещи езици немски и английски. Преди година беше закрита френската паралелка заради липсата на желаещи за този профил и сега езикът на зола също се изучава като втори. През лятото предстои най-мащабният за гимназията ремонт до сега. Пълна санировка, обновяване, ел инсталация, водна, парна инсталация и какво ли още не, както и прилежащи пространства. Средствата са отпуснати по оперативна програма Региони в растеж и надхвърлят 947 000 лева. Очаква се на 15 септември сградата да отвори врати напълно обновена, ако обществените поръчки по изпълнението на ремонта не бъдат обжалвани. Балчиклия е с опасност за живота след удар от сина си. Подробности в следващата криминална хроника. На 24 февруари около 13 часа и 50 минути е получено съобщение за възникнал битов скандал по улица Струма в град Балчик. На място е установено, че 44-годишен местен жител в явно нетрезво състояние нанесъл удар на баща си. Вследствие на инцидента 69-годишният човек е настанен в Добричката болница с инсулт и опасност за живота. Синът е задържан за 24 часа, уведомена е районна прокуратура Балчик. По случай е образувано досъдебно производство. 11 души са заловени зад вулана след употреба на различни видове дрога през почивните дни, съобщават от областната дирекция на полицията. Хванати са и двама каварници с близо 2 кубика дърва от незаконна сеч. Увеличение на постъпилите за година дела отчита районен съд генерал Тошево. През миналата година магистратите са приключили общо 1054 дела, като 87% от тях са свършени в 3-месечен срок. Увеличават се и потвърдените съдебни актове, а отменените от по-горна инстанция намаляват.
През 2017 година в Тошевското съдилище са постъпили общо 994 дела при 918 и 721 за двете предходни години. В края на годината са останали несвършени 75 дела, от които наказателни 25 и граждански 50, става ясно от отчетния доклад на съда. 99,6% от съдебните актове в районния съд са били постановени в едномесечен срок. Прави впечатление, че 100% от съдебните актове по граждански дела са постановени в този срок, а при наказателните извън месечния срок е постановен само един съдебен акт. Потвърдените от горни съдебни инстанции актове са 68%, отменените 19, а изменените 13. Съдебно-изпълнителната служба са образувани 156 нови дела. От общо разгледаните през миналата година 578 дела са прекратени 74, от които чрез реализиране на вземането 59, а по други причини 15. Магията на фолклора завладя Добричли и в събота. Шоуто вечер на народната музика с Петър Ралчев и приятели ще се помни дълго от почитателите й. Почитателите на фолклорната музика в Добрич станаха част от грандиозно шоу на виртуози на музикални инструменти и изпълнители. Събитието беше открито от Мая Бардарова, организатор на вечерта на народната музика с Петър Ралчев и приятели. Благодаря на тези прекрасни изпълнители и музиканти, че години наред диктува новата в българската народна музика. Благодаря ви, мили хора, че ни радвате. Благодаря, че Господ ви е прекоснал. Маестро Петър Ралчев, магиосникът на акордеона, както го наричат музикантите, с невероятната си техника и артистизъм, доказа за пореден път, че е неоспорим талант и виртуоз на световно ниво. Лично на нас много ни допада публиката, затова сме и тук. Мисля, че много от тях харесват дори повече тракийската музика, но ние се стремим да свирим всичко, когато сме тук. Във вечер с Петър Ралчев и приятели се включи китаристът Ангел Димитров. За него казва, че владее еднакво добре тамбурата и китарата. Обича да преплита фолклора с модерните тенденции и работи с други жанрове музика, особено с рок. Недялко Недялков, ярък представител на новото поколение български кавалджии, отворени към световната музикална култура. Пейо Пеев, един от най-големите гъдолари в България, и Салиф Али, който показа на добричката публика какво е да си виртуоз на ударни инструменти. Доста смесена програма, доста авторска музика, с доста импровизации и се надявам да хареса на всички. И заедно сме подготвили репертуар, който предимно е на Петър Ралчев, но може би всеки от нас ще свири по една солова пиеса. Публиката завладяха очарователните гласове на добруджанката Ваня Вълкова и Таня Маринова. Точно заради това, че аз съм тук, нали, съм землячка и като цяло добруджанци са топли хора. Това е място, където винаги идвам с удоволствие, наистина често. Специално участие взе и акордеонистът Серджио Попа, роден в Молдова, който от 16 години живее в Канада и представя българския фолклор. Искам да кажа голям благодаря на България, Добрич и маестро Петър Ралчев, че мога да пренеса цялата тази култура и да покажа как свирят музикантите в България, големите легенди. Магията на българския фолклор беше поднесена от най-добрите музиканти, виртуози. Те показаха модерно звучене на фолклорна музика, преплетена с други жанрове, едно незабравимо преживяване за гостите на събитието, което ще се помни дълго. Жълт кот е обявен за утре още за времето през следващите дни. Вижте след малко в нашата прогноза. От мен приятна и спокойна вечер. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич.
Жълт код за област Добрич е в сила. Утре ще бъде студено и ветровито, отрицателни максимални температури около минус 7 градуса. През нощта и утре сутринта очакваме снеговалежите да се усилят. Ще продължи да духа много силен вятър от север-североизток. Минималните температури ще са ниски, минус 13 градуса. Запазват се условията за виелици и навявания. Вълнението на морето ще е значително. През нощта 4-5 бала, утре след обед 3-4 бала, вятърът спориви до 20 метра в секунда. В сряда валежите от сняг ще продължат през целия ден. Ще духа силен северен вятър. Максималните температури остават ниски, около минус 10 градуса, минимални минус 13. В нощта срещу четвъртък валежите ще спират и през деня ще е предимно ясно и слънчево, но остава студено. През първата половина от деня ще духа доумерен вятър от северозапад-запад, който постепенно ще отслабва и след обяд ще се ориентира от югозапад-юг. Максимални температури минус 6, минимални минус 14 градуса. Емоционални предложения за целия дом от мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Изберете българското. Комбинация от високо качество и достъпни цени. Доставка веднага, защото вашето удобство е нашият успех. Заповядайте във фирмения магазин в град Добрич, булевард Добруджа 24. Мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България – ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.